Ще ти кажа една голяма такова. С Мите в Библията не се спори, това защо тръгна назад. Сега ти си в ъгъла. Защо имам толкова зло? Прави се. Не си. Княгиня Мария Луиза, колко и даваме? 6. 4,500. Следваща станция на обрат. 4,500. Опа. В момента е 17:09 часа. Не, базикам се. Как 17:09? Виж? Не 17 септември, бе. Това видео е снимано на 17 септември. Моля да... За да изплесите. Ето. Там пише сыра, аз се чуда какво е това сыра, а то е сряда. Защото е сряда. Ще напикал вече. Много важно за нашата аудитория. Освен, че се напикаш на сера. Забрах, че снимам и тук. Това ще го направя за тъмнело. Това ще за тъмнело, обещавам. По средата. Навсякъде снимки на метростанция по средата. Делта. Ръчка. Посмей се. Не. Посмей се. Не. Ще го казах като го стали. Брат много ми харесва. И на мен е яко. Ето ми любимия цвет на пода. Да, на пода. Много яки цветове има. Плюс, че конструкцията е много яка. Лампите също екстремно яки. Това са като на обеля, ама по-добри. Не, жълти. Точно това е жълто, като просто жълти. А пък не са... Виж какви устройства има там. Вратата, виждаш? Да, бе. Другото, такива лампи трябва да нам са обидници. Танки няма. Колко от 10? 7. Аз на мен имам 8. Колко викаш? 8. Значи 7,5, ако сме на такова. Да. Какво си направил с този кейс? Бате, и тук да е пребан. Оле, колко е наебан. Защо не депа? За да продължите напред, моля отидете на следващото видео, сезон 2, епизод 3. Благодаря за вниманието. А от нас, чао!